Хубаво е да даваме описания, нали? Никой няма табутно освен ако ти ни кажеш. Ако кажеш, бутайте ме, ще табутнем. Готина ли е? Аз успях, ти не успях. Давай, спокойно. Всичко да, само им повече ме е страх. Готови сме. Готови ли сме? Да. Пусна ли с камера? Пусната е. Давай. Здрасти, брат! Днес аз и Adventures BG сме решили да изненадаме, неприятно или може и да е приятно, Радинела Чушева, Мис България 2019. Много се радвам, че такива хора като нея ни се навиват на къла. И докато я чакаме, може да ме последвате в... А така, социалните мрежи за още по-голямо изпростяване с класа, както и да цъкнете един subscribe на канала ми. Ние в момента я чакаме и нека да видим дали тя ще устои на това, което сме и приготвили. И ако го направи, ще мога и да я разпитам разни работи в колата. Виж колко естествено се зададе, в никакъв случай не върви като миска. Ради, заповядай, това е предизвикателството на Adventures BG за теб. Так му реших, че е подарък. Ами, почти. Да. Съжалявам обаче, че в крайна сметка решихме така да те хвърлим в неподозирани все още от теб събития. Знаеш ли какво ще се случи? Може да е парашут. Да, може да е бънджи, може да е АТВ, може да е някакво водно родело. Най-якият ден, така ли? Страхотно, я да видим. Ей, тук е до. Скок с бънджи, проходна. Правила ли си скокове с бънджи? Не, не съм. Доста съм искала, но страшно ми се вижда. Добре, не ни режеш в момента, така ли? Ами не ви режа, ако ми гарантирате, че ще ме върнете цяла. И... Жалко е, че нямаме гаранция, но нашите приятели от Adventures BG са се погрижили за всичко, не се притеснявай. Няма да се умира, няма да се пада по глава от 43 метра, колкото е всъщност пещерата проходна. Предлагам ти да се мятаме, хората вече ни чакат. Да, хайде. Голяма работа си. Ради, вече сме на магистралата по път за пещера проходна, там ще скачаме с бънджи. Правила ли си някакви други екстремни работи преди? Ами, честно да ти кажа, не. Но определено ме привлича. Аз очаквах да си така пробвала доста неща, имайки преди, че си адреналинка в крайна сметка. Да, случва се, но точно тези екстремни спортове, то си е вид спорт, не съм опитвала. Как ти избраха всъщност за тази позиция в Господари на ефира, моето любимо шоу? В крайна сметка караха те да скочиш от някъде ли? Как избират една адреналинка? Ами, това беше истински късмет. Аз реално още бях ученичка, когато се явих на кастинг. И въобще не подозирах, че би се случило. Нали, както всяко младо момиче, нека да си пробвам късмета. И когато казаха моето име, просто мислех, че не е реално това. Добре, да ти не вярваш ли в усилията на човек? Аз, примерно, не мисля, че има късмет в живота на хората. За мен всичко е добро стечение на обстоятелствата, когато ти се трудиш, работиш, вярваш и така нататък. Точно в този случай не е така, защото имаше много по-добри момичета от мен, говоря, които можеха да танцуват много по-професионално. Аз не съм танцор, аз съм гимнастичка била. Да, да. И затова, нали, някак си казвах, те танцуват толкова професионално, толкова синхронично, но реално там явно не се е търсило толкова танците, колкото предполагам излъчване, адреналин, както казваш и така нататък. Както се казва, ти си имала екс-фактора, другите. Точно така. Очевидно им е липсвало. С коя титла се гордееш, да кажем, повече? С тази на адреналинка или с тази на Мис България? С тази на Мис България, защото е индивидуална, докато адреналинката, ние бяхме екип, в смисъл ние бяхме едно цяло, докато в момента съм аз. По принцип... Малко нарцистично. По принцип е така, но пък и в историята на България е имало, да кажем, 10 адреналинки и 50 Мис България. Вие как те оборих веднага? Да, обаче 50 Мис България в различни години, примерно аз съм Мис България 2019, няма втора. А, да, и ти си права. Да, обаче пък да върнем и работите за Мис България, защото аз съм убеден, че и на моята аудитория това би им било така интересно и любопитно. Ти спомниш ли си, че като се случи, нали, този твой успех, ти си включих да те подкрепя, така да се каже? Да, благодаря. Естествено, по стара българска традиция, цялата възможна попържня на народа се изсипа върху теб. Защо имаме свойството ние да се фиксираме като народ винаги в маловажните неща и в наистина неща, които не са толкова съществени за нашето общество като цяло? Примерно, утре ще сложат една миска с рок на челото, ако щеш. С нещо. И какво от това? В смисъл, колко по
лоши неща се случват в страната. Това, че сме продължаващо затъпяващи. Това, че се убиваме на пътя като, като пилци мрем и така нататък. Че сме корумпирани, че сме бедни, че сме незаинтересувани. Защо на всички им беше толкова важно да псуват какво и къде имала мис България? Ще те поправя, да не са всички. Имаше и доста хора, които ме подкрепиха. Много голяма част от хейта беше от жени. Жени, които, повярвай ми, ма не могат и да сънуват да стигнат дори на кастингите за мис България. Да, принципно е така. Просто явно такъв е менталитетът. Ти самата не си така в крайна сметка. Не, аз въобще не се занимавам с живота на другите. Не коментирам и така нататък. Да, например, ако нещо ми харесва, ще кажа, това е супер. Но ако нещо не ми харесва, няма да тръгна да обиждам, да изливам помия върху дадения човек, защото да. Боли принцип. Всеки има чувства. Не обичам надменните, лошите хора, злобата. Много далеч съм от тези неща. Трябва да ти кажа и нещо пък мене, което лично ме развеселява. Много често се казва да си мис България или да си някоя друга такава титла е голяма отговорност. Дали, че короната е тежка и така нататък. Ма в крайна сметка, кажи, моля те, каква е отговорността на една миска и какво зависи от една миска? Определено отговорност. Трябва много да внимаваш поведението, визията, възпитанието, знанието също така. Ама добре, и... за къде е важно наистина? Смисъл, за дълбоко самата държава. Принципно. И ако я представям на световно ниво, което за момента не знам, е голяма отговорност, защото аз ако се държа нестойностно, не знам как точно да се изразя, това ще е срам и за самата държава, според мен. Говорят и на местна почва. Няма и реализация, така че може би си прав, че и за местна почва не е толкова голяма отговорността. Тя е по-скоро лична за моето име, дали аз ще го въздигна или ще се изложа. Крайна сметка обаче пък и къде остава красотата в 21 век? Ти самата имаш някои подобрения. Къде остава естествеността? Много често знаеш и в социалните мрежи, публикуват една снимка на мис България, примерно преди 40 години, виждаш едно наистина красиво, чисто, естествено лице и публикуват снимка, дори да не е твоя, да, на мис България, да кажем от преди 2 или от преди 3 години, да, и виждаш една жена, която е с доста, доста подобрения в лицето. Къде остава красотата? Аз тук също ще направя една корекция, която много хора не знаят. И примерно вижда, че казва, то тя е от изкуствена. Аз имам силикон, който е много по-малък от на 50% жени естествени им бюст. Да. Мой е по-малък от техния естествен. Ама да, ама пак не е истински. Ами, все пак си в 21 век. И това е не много подобрение. Едно и примерно хиалурон, който даже вече лека по лека изчезва. Пък и тенденциите се сменят, след като има такива неща, защо да не изглеждаме по-добре? Абсолютно... Всичко да е в рамките на нормалното. Абсолютно права си, всеки човек може да си сложи силикон, ако иска и на петите. Въпросът е къде остава красотата в едни такива конкурси, където се оценява точно това. Аз се чувствам добре в кожата си и след като са ме избрали, и не само за мис България, за около 6 или 7 титли имах като лице на дадени марки. След като това им харесва, явно в 21 век това е интересно. Може би да, още 100 години ще е нещо съвсем различно. Точно дойдохме хора тук на пещерата Проходна. Аз се оказа, че не съм такъв бетон, като си мислиха, айде, сега ще направим инструктаж, ще ни сложат ни въжета, кабели тук. Няма се преснявам. Хубаво е да даваме описания, нали? Първи скок ли ти? Втори ми е, но може да не ми личи. Добре, това е Вели, между другото, приятели. Чай да махна, да стане по... Покажи кой си, алпинист, доказан човек. Велислав Малджиев съм, завършил съм треньор на алпинизъм и икономика. Има ли хора, които идват тук и си казват, няма да скоча, абсурд, и се отказват? На всички тези хора им казвам да дойдат, да погледат, да го живеят с другите хора и тогава да казват, не искам да ходя. Вели, аз съм гледал един клип в интернет, където един възрастен човек скача, след което свършва своя нужда. Долго! Но ти не... Мана, ти не...
Сега само да кажем... Насира се човек брутално. Простаци. Насира се ма до ушите. Имал ли такива случаи тук? При мене не. Имаше един, който дойде след една бутилка вино. Бяха между другото от американската армия, там много село, не знам, скоро някакви рамбовци си ги представях. Одрайфа ли си? Изпи една бутилка винце, скочи веднъж, на втория скок не можахме да го приберем, само изкочи цялата бутилка вино. Искаш да ми кажеш, че докато го качвате, нали, докато го дърпате... То успя да въздържи. Отдолу е било епично. Интересно беше така. Изфърли цяла бутилка вино в повръщня, червена, така красива беше. Готови сме. Готови ли сме? Пусната е. Лили. Добре, да. По-добре. Да. Чакай, тя камерата не знам дали... Пристягаме доста. Поизтръпнах, майка му стара. Доста поизтръпнах. Ей, сега като се лееш, няма никакъв проблем. Най-страшничко е като... Абе, момента преди скока на мен, това ми е винаги най-гадното. Всичко друго се търпи. Не съм си напълнил гащите, което ме радва. Мале. Какви работи човек прави. Просто... Как си? Малко ми се вие спят. Разкажи. Изживяването. Репортера ли си сега? Моля, разкажете за изживяването. Ударно беше. Най-гадно е малко преди да скочи. Долу е, че като виснеш кеф. Казва с вълшебното думичето мечка страх, аз се на страх и скача. Защото са вълшебно, ако не скочат и във второто. Тук да кажеш под някакви последните думи. Преодолявайте страха си. И живейте емоцията. Точно така. Слезни долу и махни ръката от телта. Махни ръката от телта. Никой няма да бутна освен, ако ти ни кажеш. Ако кажеш, бутайте ма. Правим я, бе. Не, стойте. Аз успях, ти не успя. Давай, спокойно. Естествено. Най-лесно е като скочил да даваш екало. Не го слушай. Има ли някой за пълню? Той вече е скочил. Моля? На него всичко му е лесно, защото вече е скочил. Нали? Значи идваш до ръпчето бабинско, слушай мене, идвам. Още малко. Аз ще те държа, няма да паднеш преди е скочила. Аз ще те държа. Гадно е. Искаш ли назад да скочиш по-лесно? Както си така вързан назад, аз ще пусна. Погледни ме в очите, ме гледай, като ти говоря. Ще ме бутнете. Няма да те бутна! Назад, не. Напред. Добре, не гледай надолу. Дай натам. Нали каза, че не се притесняваш? Да. На ръба е друго. Напред, айде точно, напред. Добре. Айде. Оф, ужасно е. Виж, малки деца скочиха. Така ли? Стари дами. И едно на 3 години. Трябваше да се бави, ако бях скочила вече, ехе. Еми, айде, това пак е... Пак не е късно. Еми да, бутнете ме по-добре. За да бутнем, трябва да станеш на ръба и леко да прикликнеш. И леко да прикликнеш, още малко напред. Още малко точно тези. Аз да държа да не паднеш предварително. Ще те убия. Айде, давай бе! Като се върнеш. Като се върнеш, ние ще помогнем. Айде. Или си? Трябва да прикликни. Прикликни леко. Прикликни леко. Айде, 3, 2, 1. Не знам как! Виж колко е ужасена! Ти те проубича. Ти сега ще скочиш без въжета. Абе, Мацко, ти беше тази, която казва, че не се притесна. Аз бях насран до ушите, човече. И скочих веднага. Първият отзвук след скока, директно CNN. Пък шиш ли имам? И аз си глътнах езика. Не, много е готино чувството, но какво го чака? И хващаме като мръсно коте тук. Това беше всичко от нас, приятели. Скочихме с бънджи, скочихме с пъндио включително. Не. Ай.
Ако епизодът ви е харесал, цъкнете един subscribe на канала Чефо, последвайте ме в... Та трябва да си го кажа винаги ради. Социалните мрежи за още по-голямо изпростяване с класа. Ти знаеш ли ми логото на канала? Мотото? Никаква си идея нямам. Точно така, не може пък всички да го знаят. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Мерси. Благодаря. Това ми е логото. Моят труд, твоят кеф. Това ми е официалния хаштаг. Зами да го научиш. Айде.